Централна избирателна комисия. Избори за президент и вице-президент на Република България и общински съветници и кметове 2011. В сгради с избирателни секции на повече от един етаж, общинските избирателни комисии определят секцията с най-лесен достъп за гласуване на избиратели с увреждане на опорно-двигателния апарат или на зрението. Потърсете табели и други обозначителни знаци, които ще ви насочат към нея. Избирателите с увреждане на опорно-двигателния апарат или на зрението могат да гласуват и в избрана от тях подходяща секция. Член на комисията вписва в допълнителния избирателен списък в секцията, след като избирателят представи декларация по образец, че не е гласувал и няма да гласува на друго място. Избирателите с трайни увреждания, които не им позволяват да гласуват в изборно помещение и са включени в избирателен списък за гласуване с подвижна избирателна урна до 22 септември, могат да гласуват в дома си. Данните от документа за самоличност на избирателя се сверяват с тези от списъка. След вписване на данните в списъка при избори за общински съветници и кметове, избирателят получава от членовете на комисията химикал, пишещ със син цвят, и бюлетини за всеки вид избор, които се подпечатват с печата на комисията в момента на получаването им. Избирателят гласува, като поставя знак Хикс с химикал, пишещ със син цвят, в квадратчето пред наименованието на избраната от него партия, коалиция от партии или инициативен комитет, който изразява по еднозначен начин неговия вод и сгъва бюлетините по начин, не позволяващ да се вижда маркираното. Сгънатите бюлетини се дават на членовете на комисията, които ги подпечатват повторно с печата на комисията. След което избирателят пуска сгънатите бюлетини в избирателната урна, полага подпис в избирателния списък и получава обратно документите си. В графа „Забележки“ на списъка членовете на комисията вписват часа на гласуването. Когато избирателят е с увреждане, което не му позволява да извърши сам необходимите действия при гласуването, председателят на комисията въз основа на документ на ТЕЛК, удостоверяващ увреждането, може да разреши гласуването да се извърши с помощта на придружител, посочен от избирателя. Данните на придружителя се вписват в избирателния списък и в списъка за допълнително вписване на придружителите, след което придружителят се подписва. Когато увреждането не позволява на избирателя да се подпише в полето за подпис, член на комисията отбелязва „гласувал“ и се подписва. Това обстоятелство се отбелязва в графата „Забележки“ и в протокола на секционната избирателна комисия. Неграмотността не е основание за гласуване с придружител. Едно лице не може да бъде придружител на повече от двама избиратели. Член на комисията, представител на партия, коалиция от партии или инициативен комитет, застъпник или наблюдател не може да бъде придружител. Купуването и продаването на гласове е престъпление.